Извини ми се веднага, или ще съжаляваш, че си се родил. Аз ще дойда по-късно. Чакай малко, смешник. Сори, бро, избра грешното време да ни убиваш. Тя е в цикъл. Сега и двамата ще видите какво е чувството да бягаш на топчета. Защо си мислиш за толкова специална? А ти защо си мислиш, че ми пука за мнението ти? Йоу, какво става? Що тичате? Не сте видяли убиеца? Да, ето го. Хайде. Yes! О, бейби, ти ни спаси. Не искам да флексвам, ама има и нещо тук горе, не само тук долу.